Днес ще надникнем в книгата Ageless на Ендрю Стил, за да потърсим отговор на един от най-фундаменталните въпроси. Защо изобщо остаряваме? И може ли нещата да стоят по различен начин? Всичко започва с ето това удивително същество – гигантската галапагоска костенурка. Изглежда древна, нали? Обаче при нея възрастта е просто число по начин, който за нас е почти невъобразим. И това животно крие една невероятна тайна за дълголетието. И тук идва големият въпрос. Какво за Бога може да ни научи една бавно движеща се костенурка за нашия собствен живот? Отговорът може да преобърне представите ни из основи. Науката има термин за това – нищожно стареене. Само си представете за миг да не губите сила, енергия или способността да имате деца с напредването на годините. За една такава костенурка, доживяла до 175, да е на 170 е било почти същото, като да е на 30, нещо, което за нас звучи като научна фантастика. Нека го облечем в цифри, за да стане съвсем ясно. За една възрастна костенурка рискът да умре си остава почти един и същ всяка година. При хората обаче, след 30-те, рискът от смърт се удвоява на всеки 8 години. Това е една абсолютно безмилостна, стръмно растяща крива. И точно тази стръмна крива ни води до една доста отрезвяваща реалност. Време е да преосмислим кой всъщност е най-големият убиец на нашата планета. Всеки Божи ден на Земята умират около 150 000 души. Това е все едно цял един средно голям град да изчезва от картата всеки ден. В това число влиза абсолютно всичко – инциденти, болести, войни. А сега пригответе се за шокиращата част. От тези 150 000, над 100 000 умират не просто от някаква болест, а заради самото остаряване. Умират, защото процесът на стареене е направил телата им уязвими на първо място. И ето как изглежда това визуално. В световен мащаб стареенето е отговорно за над 2/3 от абсолютно всички смъртни случаи. Това не е просто статистика. Това е, меко казано, тиха пандемия, с която сме свикнали да живеем. И става дори по-зле. В развитите страни, където много от другите причини за смърт са овладени, стареенето стои зад над 90% от всички смъртни случаи. 9 от 10. Това е основният проблем на модерния свят. Добре, но защо се случва всичко това? Много често чуваме едно обяснение, което звучи почти фатално, сякаш е някакъв закон на природата. Но дали е така? Сигурно сте го чували. Нормално е, всичко се разпада, всичко се движи към хаос, това е просто физика. Идеята, че нашите тела, подобно на колите ни, просто се износват с времето. Да, обаче в този аргумент има една мъничка, но абсолютно ключова подробност, която често се пропуска. Вторият закон на термодинамиката важи за затворени системи. Системи, които не обменят енергия с околната среда. И ето тук е разликата, която променя всичко. Една машина е затворена система. Тя работи, докато извърши горивото или частите се износят и няма как сама да се поправи. Но живият организъм е отворена система. Ние постоянно внасяме енергия чрез храната, която ядем, и я използваме за нещо наистина невероятно – самовъзстановяване. Този факт, че сме отворена система, пробръща цялата представа. Тялото не е просто пасивна машина, която бавно се разпада, то е една изключително активна система, която непрекъснато се бори срещу разпада. Помислете за това. Във всяка една секунда тялото извършва едно гигантско пролетно почистване. То рециклира стари части, заменя повредени клетки, почиства микроскопични боклуци и поддържа тези невероятно сложни структури, работещи в продължение на десетилетия. Всичко това благодарение на енергията, която приемаме. И тук стигаме до един наистина умопомрачителен извод. От чисто биологична гледна точка, докато има постоянен приток на енергия, няма фундаментална физична причина тези сложни механизми за самовъзстановяване да спрат да работят. Теоретично, те биха могли да продължат. Неопределено. И това ни води до един изцяло нов поглед към бъдещето. Защото, ако стареенето не е неизбежен закон на физиката, а сложен биологичен процес, това означава, че може да бъде разбран, а може би един ден и повлиян.
И така, ще завърша с този въпрос. Щом науката ни показва, че стареенето не е неизбежно износване, като при машина, а по-скоро проблем с биологична поддръжка, защо като общество продължаваме да го приемаме като съдба, а не като предизвикателство, което чака своето решение?